основната, главната тема, бих казал, единствената тема на тази фантазия или на тази първа част от клавирния концерт. Като казвам фантазия и първа част, аз ги мисля синонимно, защото между тях има много малко разлика. Шуман наистина написва тази фантазия и на един по-късен етап в средата на 40-те години, както казахме, той не само добавя втората и третата част, така че се получава цялостния клавирен концерт, но той извършва някои корекции в тази фантазия, но те са несъществени. Така че главната тема на тази фантазия започва с тоновете до, си, ла, ла. Но в тези тонове до, си, ла, ла или както са на немски С, Х, А, ние откриваме една криптограма. Виждаме закодирано името Киара. Какво друго е Киара, освен Клара на италиански? Тази тема се появява във всевъзможни образи. Тоест, както един актьор би се преоблякал многократно в най-различни костюми. Тази тема се появява във всички възлови места на формата и тя доминира практически цялата фантазия или цялата първа част на концерта, която иначе пък е поставена върху една здрава, стабилна представа за сонатна форма, идваща от класическата епоха. Ето, новото, шумановското, метежното, лиричното, фантазното си подава ръка по един много щастлив начин, пак ще кажа, с традиционното. В случая с сонатната структура. Това ново за 40-те години, това обръщане към традицията се проявява под различни форми, но ако ние искаме с едно или две изречения да го формулираме, трябва да кажем, че стремежа към голямата, мащабната форма вече се откроява много ясно. Начинът, по който Шуман обработва тази форма също, той не постъпва както в 30-те години, когато много често той съставя една по-едра форма, циклизирайки миниатюрите. В тези ново десетилетие, 40-те години, Шуман наистина създава реално нова, широкомащабна, широкообхватна форма, почиваща на представата за именно такъв тип форма, идваща от виенския класицизъм. Той обаче се старае да прокарва определени тематични мостове вътре в рамките на тази форма, било в случаите, когато тя е едночасна или когато тя е цикъл. И за тази цел той пък минимизира тематизма, редуцира тематизма, като по-скоро се опитва този тематизъм да бъде представен в множество свои варианти. С други думи, казано на професионален език, Шуман започва да си служи с похватите на монотематизма. Но монотематизъм, който обгръща фактически цялата форма, в случая, че тя е циклична. По този начин се създава една по-голяма компактност на цялото. Заедно с това Шуман се опитва да преодолее и вътрешната артикулираност, отчлененост на отделните дялове в рамките на едночасната сонатна форма. Да се получи една плавност в преминаването от дял в дял. Да се търси вътрешното единство на цялото. Ето, маестро Раро е заявил ясно себе си, но все пак не по традиционалистически начин. Все пак той е повлиян от Флористан и Евзебий. Той не е
не научил се на новото, стар, педантичен музикант. В никакъв случай.